Здравейте! В тази снежна събота, часът е 11, без малко. И на нас малко не се прорисува. На нас не се рисува, да, твори ни се. Ще видите линии какво, защо ги прави тези красиви цветни линии. После ще правим щастливи дървета на картон, но за целта първо трябва... Това е нашето рисуване, мама взе идеята. Да, мама взе. Да направи, за да снимем видеоклип, защото малко забравихме да снимем в YouTube. Да, и сега ще направим. Аз ще рисувам по номера тези красиви еленчета, които са ни подарък от много близка приятелка. Не казвай, мамо, кой ни ги е подарил. Да. И може да направиш птици. Аз знам как да правя птици. Няма да правим, мамо, птици. Ето ги цветовете. Те са умишлено промити. Вижте колко са светли самите цветове. Защото самата картина е в такива цветове. Но нека да пробвам. Първо ще пробвам на пробното да го направя. А това тук е оригинала. Няма да е лесно. Искам много търпение. Но накрая се надявам да стане една много красива картина. Нали, Лена? Да. Кажи бай. Бай-бай. Бай-бай. До после. Бай. Бай.